Хора, няма да повярвате какво си взех. Взех си лабубу. Служете лайк на това видео, се абонирайте за канал. Купих го от някакъв китайски магазин. Искат и... Кое? Мислите, че ще се падне. Изберете сега. Аз си мисля, че ще се падне. Синя май, не знам. Айде да видим. Окей. Не видим какво е. Да загледам. Какво е сладко. Хора, това е малко странно на Буба. Това е нещо. Защото вижте, той няма тяло. Вижте го. Вижте го, хора. Пак е сладко. Обичам ви, айде, чао. И до нови срещи!